този видеоклип е показано как се отстраняват неизправности при неуспешно удостоверяване в междинния портал за достъп. Това са възможните симптоми на неуспешно удостоверяване в междинния портал за достъп. Страницата за удостоверяване в портала не се появява. Втора, идентификационните данни за удостоверяване, ваучер, акаунт, са изтекли или потребителският трафик е надвишил прага, но клиентът все още може да бъде удостоверен чрез портала. Трети, след като клиент се свърже към SSID, страницата на портала показва Failed to find the network. Четири, удостовереният клиент не беше удостоверен повторно безпроблемно. Възможните симптоми на неуспешно удостоверяване в междинния портал за достъп са следните. В този видеоклип са предоставени решения за всеки от 4-те вида грешки. При необичайно отваряне на страницата на портала в изкачащ прозорец, след като проверите дали мрежовата конфигурация е правилна както в Ruigi Cloud, така и в устройството за удостоверяване, следвайте стъпките по-долу, за да отстраните този проблем. Първо, отидете на страницата с настройки за Wi-Fi на клиента и щракнете върху иконата на Wi-Fi, за да проверите дали клиентът е получил IP адрес. Ако не е получен IP адрес, щракнете върху Configure IP, за да проверите метода за разпределение на IP адреси на клиента. Ако настройката не е Automatic, задайте я на Automatic, за да се гарантира, че IP адресът на клиента се получава чрез DHCP. Второ, след като се провери дали мрежовите настройки както на клиента, така и на устройството за удостоверяване са правилни, отидете на страницата с настройки за Wi-Fi на клиента и ръчно задайте DNS адреса на 8888. Трето, ако страницата за удостоверяване не се отваря за всички клиенти, проверете дали клиентът има достъп до http://portal.ruiginetworks.com и клиентът може да извърши пинг тест до portal.ruiginetworks.com. Четвърто, ако само някои клиенти не достигат до страницата на страница, отворете браузъра и въведете ръчно http://1.1.1.1, за да проверите дали страницата на портала се появява. Пето, ако страницата на портала не се появи, изберете Settings in Browser и проверете дали превключвателят Block Pop-ups е включен. Когато е включен, това може да блокира отварянето на страницата на портала в отделен прозорец. Ако идентификационните данни за удостоверяване, ваучер акаунт, са изтекли или потребителският трафик е надвишил прага, но клиентът все още може да бъде удостоверен чрез портала, следвайте стъпките по-долу, за да отстраните този проблем. Първо, изчакайте 1 минута, защото точката за достъп ще изпраща регистрационните данни за трафика към облачния сървър на всяка минута. Второ, влезте в Ruigi Cloud, изберете Project Devices, изберете устройство и щракнете върху Web CLI, за да проверите текущата конфигурация. Ако командата в червеното поле липсва, добавете я ръчно или актуализирайте устройството до най-новата версия. Трето, ако не можете да видите Web CLI на устройство RAE, може да отворите Ruigi Cloud и да изберете Project Configuration, Out and Accounts, User Management. Проверете дали удостовереният акаунт или ваучер е свързан с неправилната потребителска група. Различните потребителски групи може да имат различни параметри за удостоверяване, като например продължителност на интернет достъпа, пакети данни и скорост на достъп до интернет. Също така се уверете, че устройството е актуализирано до най-новата версия, за да се реши проблемът с възможността за използване на акаунт с изтекла валидност. Обърнете внимание, че не се поддържа синхронизиране на квотата за данни за устройства RAE-EG и Ruigi-EG. Освен това, междинният портал за достъп има и други ограничения. За подробности посетете. Ако порталната страница показва Failed to find the network, неуспешно намиране на мрежата, след като клиент е свързан към SSID и той не може да се свърже с мрежата, следвайте стъпките по-долу, за да отстраните този проблем. Първо, изберете Configuration, Auth and Accounts, Captive Portal, за да проверите дали конфигурацията на междинния портал за достъп е правилна, и проверете дали SSID мрежите, свързани с страницата на портала, съществуват. Второ, опитайте да промените някои конфигурации на SSID, които не влияят на практическата работа на потребителя при безжична връзка, и приложете промените към устройството. Може, например, да влезете в Ruigi Cloud, да изберете Configuration, Devices Config, Wireless, SSID, да изберете SSID, свързан с междинния портал за достъп и да щракнете върху Edit, за да промените мрежовата конфигурация. Разганете разширените настройки, активирайте функцията 5G Prior Access, след това я дезактивирайте и щракнете върху OK.
Ако удостовереният клиент не може да бъде удостоверен повторно безпроблемно, следвайте стъпките по-долу, за да отстраните този проблем. Първо, актуализирайте версията на фърмуера до най-новата версия. Второ, отворете страницата с настройки за Wi-Fi на клиента и дезактивирайте функцията Private VLAN адрес. Трето, влезте в Ruigi Cloud, изберете Project Clients. Проверете дали MAC адресът, показан на Ruigi Cloud и локалното устройство, е един и същ и правилен. След това изберете Project Configuration, Authent Accounts, Captive Portal и проверете дали настройките Seamless Online Period и Seamless Online на страницата на междинния портал за достъп са правилно конфигурирани. Ако проблемът продължава, може да съберете информация за устройството, като например версията и конфигурациите му, и да се свържете с нашия екип за техническа поддръжка, като посетите www.ruiginetworks.com, Рита. За да следите тази тема, коментирайте нашия видеоклип или ни изпратете имейл. Ще се видим в следващия видеоклип.